Днес ще поговорим за един по-различен аспект на търговията на финансовите пазари, а именно как трябва да се формира една такава психика и гъвкавост, позволяваща да бъдем адекватни на перипетиите, които ни предлага пазара. Ще концентрирам вниманието си главно върху щатската валута. Долара беше изключително актуален през последните седмици за наблюдение и търговия. Така че преди да изкоментирам някакви мои конкретни ходове като позиции, които съм откривал и закривал, първо ми се иска да припомня кой е метода, който аз използвам. За целта ще премина на дъската, за да дам няколко обяснения. Отново припомням на посетителите на Profit.bg, че методът, който аз използвам за анализ, това е техническият анализ, подкрепен с вълновата теория на Елиот. Съгласно посланието на вълновата теория, когато пазара нарисува 5 вълни нагоре, последвани от 3 вълни надолу, 1, 2, 3, 4, 5, А, Б и С, ние можем да разчитаме на изключително голямо покачване през следващият период от време, като надежността е 90 и повече процента. Обратно, когато имаме 5 вълни надолу, последвани от 3 вълни нагоре, 1, 2, 3, 4, 5, А, Б и С, ние можем с изключително голяма степен на вероятност да предположим и да предвидим движение, което да бъде поне толкова голямо, колкото е предходното или още по-голямо, с надежност отново 90 и повече процента. Спомням си, че и в предишни такива предавания аз съм коментирал тези проценти, но именно понеже в това се крие силата на вълновата теория, поради тази причина си позволявам да повторя тези модели, като уточнявам, че колкото по-ясно е нарисувана съответната петица и тройка, толкова по-голяма надежност има един анализ. Бедата е, че когато пазара не благоволи да нарисува ясна петица и тройка, 5 надолу и 3 нагоре, когато не е достатъчно ясна картинката, това намалява шансовете значително по-малки да бъдат от тези 90%. Колкото по-ясна е тази петица и тройка и окото с лекота я разпознава, толкова повече надежността си остава около 90%. Какво се случи при валутната двойка евро-долар? През последният месец тя нарисува една много рядко срещана формация, която във вълновата теория се нарича Expanding Leading Diagonal, където отново имахме 5 вълни, 1, 2, 3, 4, 5 вълни и една по-комплексна корекция, която можеше да се нарече двоен или троен зигзаг, след което ние очаквахме едно пропадане надолу. Тази формация, тази петица, която е нестандартна и нетипична за класическия, доста се отклонява от класическия случай, внася непременно някакви съмнения за надежността на продължаващо пропадане и независимо, че аз имах едно очакване за продължителен голям спад, който ме подтикваше многократно да откривам къси позиции, през днешното денонощие, последното денонощие ми се налага да преосмисля своята визия и дори да си открия дълги позиции. Тоест, аз до вчера бях с къси позиции, навсякъде при почти всички кросове с долара, включително евро-долар, австралийски долар, щатски долар, новозеландски долар, щатски долар, включително и към иената бях заложил за движение в полза на иената, но защо се наложи да приключвам своите позиции, ще обясня след малко на компютъра, когато седнем. Колкото до текущата ситуация, която можем да кажем, е, че това броене, което до сега разглеждах, до тази сутрин разглеждах като сценарий за надолу на еврото и поскъпване на долара, в момента става все по-малко вероятно и макар в дългосрочен план аз да продължавам да очаквам долара да поскъпва, по-скоро бих казал, че в близките седмици или около месец очаквам той да поевтинява. Т.е. долара да поевтинява, а еврото да поскъпва. Как изглежда актуалният ми сценарий, ще обясня след малко на компютъра. Ето го този модел, който нарисувах на дъската. Тук се вижда с неговите първа, втора, трета, четвърта и пета вълни. С един двоен зигзаг WXY, което представлява един двоен зигзаг за корекция на формация Expanding Leading Diagonal.
Още преди около месец, в последата на юни беше някъде, когато направих една прогноза за ProfitBG, че очаквам долара да започне скоро да поскъпва, еврото да поевтинява, като още от тук имах неколкократно поводи да откривам къси позиции. За мое неудоволствие, те трябваше доста скоро да приключат, защото пазарът постоянно ме предупреждаваше, че все още не е започнало своето пропадане, тази валутна двойка все още не е започнала своето пропадане. Включително и в този случай отново бях подведен, че корекцията приключва и започва голямото пропадане. Ранното предупреждение, че греша за посоката надолу, беше липсата на 5 вълни по време на това пропадане. За да можех да се доверя на нисходящо движение от тук на сетне, искаше ми се да виждам тук 5 вълни надолу. А такива нямам, аз имам по-скоро 1, 2, 3 вълни, само А, Б и С. Когато структурата на вълните изглежда така, че не се виждат ясен брой вълни, 1, 2, 3, 4, 5, а просто няма 5 вълни, това е едно ранно предупреждение, че дори и да падаме, движението надолу ще бъде ограничено. Именно поради тази причина от евро-долара аз се отказах да го търгувам още през последните няколко дена, така че позициите ми вече не се виждат, виждат се едни други позиции, които до днес сутринта бяха отворени. Но специално на евро-долара още преди, още вчера, онзи ден съм закривал позициите си по време на този спад. По-интересната ситуация, която и до този момент мога да покажа на графиката, беше при австралийски щатски долар, където за разлика от евро-долара имахме изключително ясна петица и тройка. Ето ги ясни петица.